Уважаеми гости, добре дошли! Добре дошли в Младежкия дом. Тази вечер сме тук, за да отдадем необходимото уважение на един човек, който е посветил своя живот на писането. Макар че отбелязваме неговия 80 годишен юбилей, той винаги ще си остане млад по душа. Това е нашия любим съгражданин и приятел Продрум Димов. Позволете ми в началото да започна с едно от неговите емблематични стихотворения, посветено на неговия роден край – Лисичово. С теб невръстен ме закърми, яката ти пъпна връв, с ласката на грейналите хълми, с топлата ти южна кръв. Тук вкусих устрем и простори, тук затупка първо моето сърце. Тук в мене миналото ти разтвори, тук криле ми даде средногорското небе. Още твоите ритове отекват на апостола горещото му слово, тропът от Бенковски, буреносната мочета, още тук разнася гневен глас Олово. Еледжик над тебе се в захлас синее, къпе се в легенди, в спомени унесен. Твоята челят непокорна с него се родее, подвизите смели греят днеска в песен. Ти на свободата даден на един курбан, възмъжа в победи, в не един погром. Тук мълчанието коленичи пред изстрадалия храм. Чист и свят остана твоят скъп Антон. А сега искам да ви представя балетна формация Марина при Народно читалище Христо Ботев, град Пазарджик, с ръководител Тони Райкова. Те ще изпълнят валс на цветя.
Следва едно музикално изпълнение, инструментален състав доминанта при Народно читалище Христо Ботев Пазарджик. С художествен ръководител Ира Чолакова. Те ще изпълнят унгарски танц номер 2. Няма да гледа дечката, сега като не. Не мога да искаш да остане.
Продължаваме с стихове от Продрум Димов. Носталгия. И още чувам да говори гласът на детството в мен. В душата е заселило простори светът насъщен, съкровен. И ето ме отново в село. Отекват там безгрижните игри. Сърцето спомените е повело. Потокът им докосва ме, строи. За миг се виждам край реката. Там вятър пак тополите разпява. Мелодията стара и позната, как милваме с нежната гълчава. Дълбоко в паметта ми парят, като в огнище, въгленчета живи. Пак слушам птици в надпревара, да пеят с щурци и ниви. Небето къпят бликнали лъчи, Коприна все още ветра си нева, вее още ветра си нева. От мора пият жадните очи. И питам се, не е ли сън това? Новите граници. И тъй светът се емна, граници руши, в Европа стара, чак от татък океана. Витаят там най-светлите души, задъхва се, внушава ни екрана. Надеждата горката как ни юрна по света. Ах, колко малка е пак нашата планета. Къде ли не захвърли ни голямата беда? Къде ли не делим горчивата несрета? А тръпне, сиротее бедната ни родна стрях. Със свят богат, висок до вчера тя. Без въздух въгленчета сетни изсляха, но кой ти дава даром въздух пък сега? А гаснат тук усмивки, синева, от ниите поглед чист закрила. И чак сега опомням се едва настръхнал цял. Човека си отива. И в унес сляп все граници рушим. А колко нови злобата наспори в нас. О, време спри, крещя неистово самим. Къде си ведър топъл ти човешки глас? В сърцата ни издигаш барикади. Те, без бръзди, бодлива тел, по-страшни са от цекови грамади. Кога ще спре най-сетне техният човекодел? Уважаеми гости, продължаваме с музикални изпълнения. Сега момичетата от балетна школа Ива при Народно читалище Виделина Пазарджик с ръководител Ваня Вълкова ще изпълнят Малките лебеди и Ноктюрно. Следва танца.
Следва танца "Вечеря и Радо" на децата от балет "Марина".
Не забравям. Не забравям бликнала изгрева на село. Грейнал там от първия ми ден. Синевата, чиста, мека, безпределна, с усмивка ведра жива още в мен. Не забравям волските цървули, угари от мора дишат, залъка, корав като мамули, песен там зелена ниви пишат. Не забравям детството ми босоного, из търнища острозъби да търчи. Как баща ми учеше ме строго с работо, когато типлеше бръзди. Не забравям и турбичката на есен, рее над къщята школското звънче. А в гърдите ми гласът му весел милва нежно детското сърце. Завръщане. И все ме спомен често връща към детството, не отшумява. Как грейва светло бащината къща, откърмила вселената ми цяла. Стоя и тръпна потопен в света, не стихващ там. И сякаш милваме Шопен, мечтанието на шума. А нощен трепвам неведнъж, сънувам, къпя се в ръж и чувам как синчец и клас спорят за въздух в захлас. А моята разходка не умира. Ах, колко обич има в нея! Намира тя, в гърдите ми извира, галевна, като ласка на Егея. Докосване. Отново сепвам се унесен, потънал в паметта си есен. Възкръсва, сладостно строи, приплясва златен шехот на тополи. Немирник бъбри, там играе. Така в гърдите ви се спори, с времето понесло ме без края. Реката пак провира сее и тя бъбрива. Безгрижна, кротко все си ромоли. Платно си сребърно над лъж простира, отвива побоят на детските ми дни. И май докосвам се едва до свят недоживян. Не знам. Ах, колко трепет топлина нахлува в осиротелия ми храм. Продължаваме с музикални изпълнения. Балетна школа Ива ще представи танца Снежинки.
Сега отново ще имаме удоволствието да чуем инструментален състав Доминанта. Те ще изпълнят Виенски валс. Жажда. Душата ми прокудена е птица, несретна, търся си подслон. Годините нанизали са броеница, а тя жадува още за простор. И често връщаме назад, с игри и песни се вживява. За миг как правиме богат прегръдката на детската гълчава. Открехва в село спомен край реката, където слънцето се още гмурка, смее. Оттатък с бяла шапка на главата, задъхала се воденичката, още пее. А сетне хвърка в синевата и безкрая. Поема там лазури и небе. О, колко искам да не зная кога летенето ще спре.
измерено време. Ще спре ли някой твоят ход на вечността към бездните боя? На гръб спеди на не един народ и наша болка без предел. Кого ли вече не смущава пак тоят хаотичен бег? Мъгла се стели до забрава, а пулсът ти е тъй нелеп. Как грабна ни без капчица площада и мрак в гърдите ни вгради? Там няма вече кътче за отрада и мъката гнездо си сви. А ти осъди вчера всяка злост. Сърцата ни играеха в полуда. Уви, не светлият Христос. Сред нас витае днеска Юда. Балетива и танца за връщане. Следва изпълнение на хоров състав към ансамбъла за народни песни и танци Пазарджик с ръководител Иванка Пълнова. Те ще изпълнят песните Мама Янчица Позгоди и Хей Мъри Бела Радо. Yeah.
Хей, Мари бяла радо, хей, Мари танка прачко, хей, Мари каци мома, хей, Мари да си прачка, хей, Мари да си прачка, хей, Мари фида нова, хей, Мари фида нова, хей, Мари гайта нова, хей, Мари да си прачка, хей, Мари фида нова, хей, Мари фида нова, хей, Мари гайта нова, хей, Мари скърши Марикато хляба, хей, Мари на обяда, хей, Мари старши обихте, хей, Марикато хляба, хей, Марикато хляба, хей, Мари на обяда, хей, Мари старши обихте, хей, Марикато хляба, хей, Марикато хляба, хей, Мари на обяда, хей, Мари слони обихте, хей, Марикато Maricado agne, hej Marina gedjoten, hej Mari slomi ubite, hej Maricado agne, hej Maricado agne, hej Marina gedjoten, hej Marita si prachta, hej Mari fida nova, hej Mari fida nova. Gaita nova, hej Mari slomi ubite, hej Marikato agne, hej Marikato agne, hej Marina gergjote. Къде е снопът ти, кобрат? О, колко си злочеста днес, Българио! Задъхана в рани и злини. На колене по двете полушария да просиш милостиня в тия дни. А някога по тез Балкани с топъл южен небосвод, железен мъж, прабългари, славяни с меч спои един народ. И Тангра, Мъдър, и Йовиги, и Аспарух с опашката на кон, зазидаха в темелите на веки с плъвта гранитния закон. Къде си златен век на Симеона, в душите раждал светлина? Къде сте ви, светци на трона? Къде си ти, Иван Асенова страна? Ах, как жестоко време ни наказа и злоба диша като ад. Не ще ли секне днешната омраза? Къде е снопът ти, кобрат? Уважаеми гости, бих искал да дам думата на господин Боян Ангелов, поет и директор на издателство Български писател, за да представи новата книга на Продрум Димов "Пътуване към острова на духа". Добър вечер на всички. За мен е най-напред чест, заедно с честта и удоволствие на юбилея, 80 годишни юбилей на писателя Продрум Димов, аз да го представя. И тъй като древните са казали, че казаните думи от лицата, написаното остава, съм се постарал да напиша нещо, да го прочета пред вас. Продрум Димов е познат на читателската аудитория не само като писател и член на Съюза на българските писатели, а и като общественик, който с пословична упоритост рисува запомнящи се образи от многоликата картина
народната ни политическа и художествена история и съвременност. Роден преди 80 години в свободолюбивото Лисичево, преминал през десетилетия като преподавател по френски език в емблематични за Пазарджик училища, той днес присъства в сложния и многопластов литературен процес със своите монографии и стихосбирки, с апостолската си дейност на съвременен възрожденец. Повече от десетилетия е бил творчески секретар на Дружеството на пазарджишките писатели, повече от 2 десетилетия е секретар на Клуба на дейците на културата в града, където без възнаграждение, неуморно и всеотдайно е организирал стотици творчески срещи на местната културна общественост с изявени съвременни творци от различни области на литературата и изкуствата, с писатели, поети, художници, композитори, певци, музиканти. И съвсем не е случайно, само преди 2 години се появи книгата му "Уловени мигове", подкрепена морално и финансово от кмета на община Пазарджик господин Тодор Попов. С тази своя книга Продрум Димов изненада приятно почитателите на българското изящно слово. Най-напред заради нейната уникалност. Поне аз не зная до сега да излизала подобна книга. В нея с фото си и кратки словесни портрети е разкрита значителна част от най-новата културна история на Пазарджик. В същото време "Уловени мигове" е част от българската литературна екзистенция за последните няколко десетилетия. Запечатаните фотомигове на десетки емблематични за литературата ни творци имат значимостта на документи на времето, които непрекъснато повишават своята стойност. А творчеството на Продрум Димов е респектиращо и по обем, и като разностранност. Той е автор на 20 поетични книги за деца, сред които "Рой звездици", "Весело утро", "Моята България", "Чудното прозорче", "Щъркът пак за трака", "Скандал в гората" и на 30 стихосбирки за възрастни "Къде е снопът и кобрат", "Новите граници", "Ако те няма". Негово дело са сборници с разкази, епиграми, очерци, интервюта, между които "Горещи години", "Споделено за винаги", "Щрихи от нашето време". Плод на дългогодишното му творческо сътрудничество с редици известни български поети и писатели е поредицата от художествено-документални книги, между които са "Незаглъхващи мигове" за Христо Радевски, "Докосвания" за Дамян Дамянов, "Струйки от чисти извор" за Яко Молхов, "Иван Динков отблизо", "Насаме с Иван Сестримски", "Мигове" с Евтим Евтимов. Сред последните му издания са "Попътни срещи", "Размисли по големия път" и "Резонанси". В тази бих я нарекал трилогия. Герои на словесните портрети са автори от различни поколения, но общото, което ги събира, е връзката с най-стойностното от съвременната българска литература. Продрум Димов оценява творчеството на включените в сборниците автори без излишни предисловия и констатира онова, което вече е закодирано в индивидуалната фантазия на конкретния творец. Поезия, изтъкана от много обич, светлина, тъга и носталгична вглъбеност. Така започва Продрум Димов портрета си за Петър Карангов, поета, който винаги намира повод да се завърне към неугасимата виталност на своя роден край. А когато рисува черти от космополитния образ на Валери Петров, вмъква случки от срещите си с него и пред читателя се явява скромният и добродушен мъдрец, далевен с недостта на дарбата си. Ценни емоционални градиенти в книгата "Попътни срещи" са чистосърдечната непробуденост, възхитата на автора от представените български писатели. Защото в същността си книгата е представителна извадка на българската литература в един диапазон от близо 8 десетилетия. А във всяко от включените в сборника имена по свой начин отстоява и естетическа територия и воля за изпълнение на своя отечествен дълг. Защото между кориците на този сборник с очерци изкрият молитвената надежда на Евтим Евтимов: "Дано спасим мечтите от измами", изповедта на Матей Шопкин и "Българин завинаги оставам", изпълнение с болка въпрос на Христо Ганов и "Защо съществува с любовта и омраза". Продрум Димов не прави опити да морализаторства, но отстоява естетическото си пристрастие към онези писатели и поети, които са му направили особено впечатление като позиция на граждани с неосквернени сетива за социална справедливост.
Един от важните изводи след прочита на книгата е, че писателят Продрум Димов фокусира своите усилия за съхранението на онези вечни черти, притежание на талантливите писатели и поети, за които думите родина, обич и достоинство са синоними. Най-новата за сега книга, с която юбилярът се представя пред своите читатели, е унасловена "Пътуване към острова на духа". Книгата е разделена концептуално на няколко жанра – очерци, литературни обзори, интервюта, статии и рецензии. Респектират не само тематичните обхвати, но и броят на авторите, попаднали в литературно-критически отсек на Продрум Димов. От вече покойните Георги Георгиев Гец, Бате Асен, Павел Матев, до творци, които изявяват своята дарба през последното десетилетие. Присъединявам се безрезервно към думите на Драгомир Шопов, вписал в предговора към книгата на "Пътуване към острова на духа". Влюбен в своето призвание, достатъчно скромен и деликатен, Продрум Димов признава, че няма за цел да се впуска в задълбочени и обстойни литературно-критически очерци и се задоволява с задачата да се докосне, както сам пише, до някои по-значими и съществени черти от човешката и творческа същност на някои творци на съвременната ни духовност. Това той прави умело и добросъвестно. Последната част на последната за сега книга на Продрум Димов завършва с раздела "Български поети и писатели за автора". Позволете ми в телеграфен порядък да спомена оценките само на малка част от тях. Анжел Вагенщайн. Такъв един апостол на застрашените и незащитени видове е нашият Продрум от генетичния щам на миткалото. Трудно намирам достойни похвални думи за този неукротим и скромен радетел на книжнината, който продължава да пропагандира книжиците и да рисува с добри мисли и добри думи портрета на техните автори. Матей Шопкин. И като писател, и като общественик, ти, Продрум, полагаш и продължаваш да полагаш неимоверни усилия за духовния разцвет на Пазарджик и Пазарджишкия край. Никола Инджов. Така Продрум Димов се е изградил като един от малкото интелектуални хронисти на безвремието. Този период на българския живот, който би изчезнал в подвижните политически пясъци, ако ги нямаше хронистите. Евтим Евтимов. Ти си талантлив творец, изследовател и поет, и до каквото си се докоснал със своето перо, откривал си нещо свое ново или си утвърждавал някое ново име. Аз бих те нарекал апостол, който през целия си живот работи и твори за Отечеството. Велин Георгиев. Удивлявал съм се и продължавам да се възхищавам на неимоверните усилия на Продрум Димов да завладее живота на цялата творческа интелигенция в България. Благовеста Касабова. Продрум Димов е ревностен ценител и почитател на съвременните български писатели. Проучва творчеството им и ги популяризира. Никола Радев. Сега книгите му са 45. Всяка книга има свой смисъл, своя биография и съдба. И съответно своите читатели. За написването и издаването изиска своеобразно мъжество, дори подвиг. Особено в преходни, бездуховни времена като днешното. След такива похвални слова остава само да кажем: бъди жив и здрав още много години, Продрум, за много лета. Сега бих искал да дам думата на госпожа Валентина Тодорова от регионална библиотека Никола Фурнаджиев, за да представи книгата Продрум Димов библиография. На библиографията е 80 годишнината от рождението на Продрум Димов, писател, поет и общественик. За него Петър Караангов пише:
Творческият свят на Продрум Димов е обширното поле на българската художествена литература. Започнал като автор на стихове за деца и възрастни, неговата енергия, интереси и темперамент разширяват територията на проявите му и днес той е един енергичен, отговорен и компетентен литературен изследовател, аналитик и летописец. Драгомир Шопов. Винаги ми е правила впечатление невероятната работоспособност на писателя Продрум Димов. Само всецяло отдаден на литературата човек би могъл да участва активно в нашия културен живот, да организира срещи с поети и белетристи в Пазарджик, да интервюира обичани автори, да публикува свои творби, поезия, публицистика, рецензии. В централния печат да издава книги. Боян Ангелов. Продрум Димов е познат на широката читателска аудитория не само като писател и член на Съюза на писателите, а и като общественик и творец, който е с пословична упоритост рисува запомнящи се образи от многоликия портрет на родната ни литературна и политическа история. Монографиите, посветени на Христо Радевски, Иван Сестримски, Дамян Дамянов, Иван Динков и други известни писатели, както и художествено-документалните очерци за видни революционни дейци, сборниците му с разкази и интервюта доказват стремежа на автора да създаде чрез таланта на вътрешната си сетивност и естетическа нагласа своеобразен портрет на стойностното българско слово. Издаде и няколко книги с литературни портрети на известни български интелектуалци от миналото и от съвремието ни. Ала с това не завършил творческия натюрел на писателя и поета Продрум Димов, който е автор на запомнящи се стихосбирки и книги с поезия за деца, някои от тях преведени на чужди езици. Библиографията представя творчеството на Продрум Димов за възрастни и за деца, стихове, художествено-документални произведения, плод на неговите срещи с известни творци, писатели, актьори, историци и герои, интервюта, хумористични произведения, отзиви, рецензии и литература за него. Включената автобиография акцентира върху живота, търсенията и реализацията на Продрум Димов. Поместени съмненията на изтъкнати български интелектуалци за човека и твореца, този неуморен, енергичен, общителен, уникален и продуктивен деец на словото. В първата част на указателя са включени произведенията на Продрум Димов, издадени книги и участие в сборници, антологии, алманаси. Не са отразени многобройните публикации на автора в периодични издания. Това са литературно-критически и публицистични статии, художествени произведения, интервюта и други. Като творец той сътрудничи през годините на списанията Пламък, Читалище, Везни, на Варненското Знаци, на Детското Славейче, на вестниците Словото днес, Новият пулс, Моята вяра, Дума, Жарава, Минаха години, на местния Септемврийско знаме, Сега знаме, на Учителско дело и други. Във втората си част библиографията съдържа материали за Продрум Димов и творбите му. Следват литературни награди, с които е удостоен през годините. В изданието са включени 217 библиографски описания, повечето от които анотирани. Подреждането на материалите е хронологично азбучно, като в съответната година описанията от книги са изнесени над тези от периодичния печат. За изработването на библиографията са използвани каталози и картотеки на Регионална библиотека Никола Фурначев и копис на Националната библиотека Кирил и Методий в София. Изготвянето на библиографското описание е съобразено с действащите стандарти. Указателят е предназначен за хора на перото и за всички, интересуващи се от българската литература и нейните творци. Благодаря на госпожа Тодорова. А сега е време да поканя самият Продрум Димов да сподели с всички нас как се чувства на вече 80 години.
Добре дошли на всички, които се озоваха на това тържество, посветено на моята скромна особа. Най-напред дължа да изразя моята благодарност за известната подкрепа на община Пазарджик за реализацията на това тържество. Изразявам моята голяма благодарност на организаторите, като започнем от читалище Христо Ботев в Пазарджик, начало с великолепната секретарка Веска Минова, дължа да изразя голямата благодарност на участниците от това читалище. Вие сами видяхте колко обаяние и колко красота се изля в тази зала от нашите деца, от младостта на Пазарджик, под ръководството на възпитаничките, на Тони Райкова, на Ира Чолакова, блестящи, висококвалифицирани специалисти. Възхитен съм от участието на Ваня Вълкова, един прекрасен, високо квалифициран специалист на Пазарджик, който трябва да бъде удостоен по достоинство, оценен по достоинство, с тези чудесни деца, които тази вечер изпълните с толкова възхищение, наслада тази зала, в която се намираме, залата на Младежкия дом. Трябва да ви кажа, че тя е част от литературната история не на Пазарджик, на България. Тук са гостували Валери Петров, Павел Матев, Иван Динков, десетки и десетки, Христо Фотев, много от тях ги няма тук, Тончо Жечев, Давид Овадия. Така че тя е част от литературната и духовната история на България. И това трябва да се знае от всички наши съграждани. Благодаря на другите организатори, които участваха, на библиотека, регионалната библиотека, Никола Форнажев, начало с прекрасния и всеотдаен директор Лъчезар Риков. Благодаря най-сърдечно на Валя, която току-що я чухте, Валя Тодорова и нейната колежка Роси, които положиха много усилия и направиха една страхотна разходка, издираха много материали, много съобщения, рецензии, отзиви, публикувани в местния, регионалния и централния печат. Това е къртовска работа. Моя поклон пред тези труженички на духовно дело на Пазарджик. Сърдечно благодаря и на това, което направи Боян Ангелов. В момента той е вече директор на издателство Български писател. Благодаря и на гостуването на Петър Анастасов, един от най-изявените забележителни съвременни творци на литературна България. Как да ви кажа, не е лесно да се говори в такива мигове, след като видяхме тези деца. Младостта на Пазарджик. И колко много сме длъжни на тези деца. Изключително много. Моето поколение мина през сидорите на 3 епохи. Това е част от детството ми мина до 9 септември 1944 година. Аз на училище тръгнах през далечната септемврийска есен на 40-та година в Лесичово. И оттам започна моето формиране. Искам да кажа няколко думи за Лесичово. Гордея се, че съм роден в Лесичово. Затова, защото Лесичово ми даде много. То ми даде атмосфера, то ми даде възпитание, то ме формира като човек в нравствен, в естетически план, в поетически план и така нататък. И затова, как да ви кажа, не всяко село и не всяко родно място е дало на своите обитатели. Човек наистина не избира родното си място, нито родителите, но аз съм ощастливен от съдбата, че съм роден в Лесичово. И го носа. Аз не живея в момента там. Там съм работил, там съм израсъл. Бех директор на училището, учител съм бил 6-7 години. Живея за Лесичово и го носа в себе си. Неизменно. Част от моето детство мина преди 10 септември.
Ние, моето поколение, родените през 30-те години, особено през първата половина на 30-те години, израснахме всички под влиянието на войната, под влияние на събитията, които шебето се развиваха от 1941 до 1944-1945 година. 9 септември е изключително важен момент. Може да го наричат преврат, може да го наричат насилие, внесено отвън и така нататък. Може да наричат съветската армия окупатори и така нататък. Това е за тяхна сметка. Това е преломен момент в живота на България. Защото това е събитие, което е последвано от дълбоки социално-икономически и политически промени, което доведе до процъфтяването на България, до това грандиозно, уникално съзидание, което за съжаление сега се руши пред очите ни. За съжаление. Ние израснахме под влиянието на голямото опиянение след 9 септември. Участвахме в Обединителното движение 1949 година. След това като гимназисти, като студенти, учители и така нататък. Това даде, как да ви кажа, отрази много благоприятно. Нашата младост беше бедна, но тя беше крилата. Защото ние имахме идеали, ние вярвахме и това ни крепеше. И даже и днес продължава да ни крепи в тези тежки съдбоносни мигове, като преживява нашата нещастна страна. А това е много важно нещо. Да се запази човек като нравствена, като политическа, като духовна същност. Изключително важно. Нещо, което, за съжаление, много не го направиха. Има едно интервю с Нешка Робева. Тя казва така: човек не може да бъде човек и в същото време да се отказва от своите идеали и така нататък. Не може да бъде. В никакъв случай. Или едното, или другото. Това е характерното. Човек трябва да се опази. Всички трябва да се опазим като българи, като човеци в тези тежки времена. За стигането до днешния 22 февруари и издаването на моята книга "Пътуване към острова на духа", държа да издадам моята голяма благодарност на Борислав Пашов. Той е син на Иван Пашов от Лесичово, бивш вице-посланик в Москва, един прекрасен човек, нравствен изполин, недостижим. Дължа да изразя моята благодарност на Колю Василев, един прекрасен човек от Пазарджик, не знам дали е дошъл, на Йордан Тунчев, мой съученик от гимназията, с когото заедно живеехме, на Ания Василев, управител на Телекабел и на целия екип на Телекабел, които се озовават и отразяват важни обществено-политически и културни събития в нашия град. Те израснаха като една много престижна и много авторитетна медия в нашия град. Затова нашата гореща благодарност на тях. В тези мигове, когато аз изкачих на моята 80 годишна, аз си давам равносметка за това, което съм извървял. Моят път никак не е лесен. Аз на 17 години останах сирак. А няма по-лошо от това да дойде време да отиваш войник, да се жениш и да нямаш майка. Това съм го изпитал на гърба си и много ме е мъчно, особено пък през тази година, откакто загубих и жена ми. Никак не е лесно, но трябва да намираме начин да оцеляваме в тези много, много тежки години. Аз няма да се разпростирам много. Благодаря така на всички, които дойдоха тази вечер, но моя призив, моето послание към всички ни, ние да обгрижим, да укрилим младото поколение на България, да се спре това изтичане на млада кръв в чужбина. Не случайно сте написал това стихотворение, "Новите граници". Те са страшни, защото ние вече нямаме граници, пътуваме из Европа и към Америка, но изградихме най-страшните граници. През последните 23-4 години ние отчувахме в нашето общество много омраза, много завист, много неприязън. Тя непрекъснато ни души. Затова се стигна до това обезчовечаване, както казва Дамян Дамянов. А то е страшно. Вижте докъде се стигна. Из улиците
площадите на България, младостта тръгна. Тази младост има нужда от подкрепа. Ние трябва да им подем ръка в тези тежки мигове, защото България е наша. Ние трябва да обичаме, да милеем за България. Тя е наша татковина, тя е наше упование и по примера на Ботев и Левски. Но тези, които загинаха, както на самоосвободителната борба, така и по време на антифашистката борба, трябва да се трудим за родината си, трябва да се борим за нейния просперитет, защото България е най-скъпото нещо. Отец Пиши е казал: българите са щастливи, че Бог отредил най-хубавото, най-красивото място на земята. Именно за това кътче ние трябва да милеем, трябва да се борим за неговия просперитет, за да може да се възвърне България такава, каквото беше. Благодаря на всички! А сега поздравителен адрес от Съюза на българските писатели ще поднесе господин Петър Анастасов, член на управителния съвет на Съюза. Скъпи приятели, скъпи продруми, уважаеми гости, аз разбира се ще прочита адреса на председателя на Съюза на българските писатели Николай Петев, но с ваше разрешение ще си позволя да кажа няколко думи от своя име, тъй като все пак това е адрес на Николай Петев. Тук се казаха много неща и всички те са истински, истини, завладяващи истини за творческия принос на Продаром Димов в литературната история на Пазарджик и в националната литературна история, в изграждането на, така да се каже, съвременна детска литература, в останалите жанрови, публицистика, документална литература. Аз искам да кажа няколко думи за човека Продаром Димов и за някои особености на неговото литературно и гражданско присъствие. Едно свое стихотворение Яворов започва така: аз не живея, аз горя. Вие го чухте преди малко как говори. Той гори. Той цял живот гори. И това е едно рядко качество. Това е също талант и може би не толкова талант, колкото дарба. Някои личности, някои хора, някои творци са орисани да горят. Другото, което искам да кажа, забележете, че той изгражда своето литературно присъствие в българската духовност по един особен, всеотдаен начин. Той не търси славата, той търси слава за литературата, а не слава от литературата. Той утвърждава литература, той утвърждава най-големите български писатели от миналото, писатели, които е познавал. Не е възможно от сега нататъка и от години, разбира се, откакто той участва в това изграждане на националната историография, не е възможно да се създаде една истинска национална литературна летопис, история, без приноса, без неговия принос, без приноса на Продаром Димов. И този принос ще се задълбочава и ще се разширява, защото той продължава. Той не спира, той няма да спре. А сега към адреса. Уважаеми Продаром Димов, позволете ми от името на управителния съвет на Съюза на българските писатели и лично от свое име най-сърдечно да ви поздравя по щастливия повод на вашата 80 годишнина. Автор на дозини книги за деца и възрастни, в последните десетилетия вие се доказахте,
като всеотдаен, амбициозен, съвременен писател, който чувствително реагира на социални и художествени предизвикателства. Вашето трудолюбие е достойно за уважение и аз още веднъж ви поднасям своите най-искрени пожелания за здраве, лично щастие и сили да работите още много години за българската литература. На многая лета! Само момент. Изпуснах. Дължа да изразя моята много искрено срещна благодарност на участието на този хубав, професионално извисен състав на Ваня Паунова от ансамбъл за народни песни в Пазарик. Да са живи и здрави, вие видяхте какво неоценимо богатство ви поднесете от нашата най-хубава духовна съкровище, каквото представлява българския фолклор. Сега продължаваме с един поздравителен адрес от кмета на община Стрелча Иван Евстатиев. Честит юбилей, Продрум Димов! С най-искрени чувства ви поздравявам за 80 годишния ви юбилей и ви пожелавам най-вече здраве, късмет, удовлетвореност от постигнатите резултати, мирен и спокоен живот. Кмет на община Стрелча Иван Евстатиев.